Добре, де пак аз ще му се нахува. Виж как се обърнах. Най-демонстративно езика на тялото ми казва всичко. Ама той е грехота. Аз, уважаеми зрители, нашия гост го познавам от 30 години, така че ще е тъпо да не го представя. Даниел Готев. Той е много неща. Дани, привет, добре дошъл първо. Здравейте, благодаря за поканата. Много си тегнат. Ще се отпуст. Ние те познаваме в друга светлина. Бивш състезател, настоящ тенис треньор. Един от основателите на Федерацията по доджбол в България. Учител, преподавател в университета. Ще изучаваш магистратура, която сам ще си водиш или аз не можах да схвана точно линията, която ми обясни преди малко в ефир. И още няколко неща. Първо, откъде намираш енергията за всичко това? Съди, разбира се, един от най-дългогодишните ни съди на линия, който е един от не чак толкова многото хора, които пътуват зад граница, дори в пандемичната обстановка, за да поддържаш и тази своя страст. И още, и още, и още си това си ти. Не знам откъде да почнем, честно казано. Темата, която формулирахме за твоето гостуване, е тенис тематиката, за това как се справят треньорите на свободна практика у нас в тези условия, но ще минем през всички останали дейности твои. Така че дай да започнем от там. Какво е да си тенис треньор в момента у нас? От миналата година, момента в който дойде пандемията, за жалост тази професия беше така доста сериозно попарена, ако мога да използвам тази дума. При наличие, че всеки от нас има и различен начин, водим групи, да кажем, аз вкарвам мини тенис в градините, в част от училищата. Въпросът е, че децата останаха без да тренират. Това вече е година и нещо. Връщахме се за малко, после отново затваряха. Сега изненада пак е затворено, не се знае до кога. Страшно трудно е. Нещото, което обичаме да правим, нещото, в което сме добри, колкото и нескромно да звучи, останахме така, леко на тъм. И в момента как се справяш с контактите, които вече си изградил? Ходиш на различни кортове, поне знам, че някои твои колеги и ти в случая гордо сте в такава ситуация. Търсите часове, търсите различни клиенти и така нататък. Интересно е, че в момента има три клуба в София, които вкараха зеления сертификат. Умишлено няма да ги кажа, но това беше недопустимо при наличие, че сме индивидуален спорт. Както каза ти, вече съм позициониран на едно място, да не правим реклама по телевизията, но защо пък не? В момента нещата са последния начин, там където сме се събрали, сме хора, които и ти познаваш в годините, бивши състезатели, даже си имаме и треньор, на момичето, което преди малко гостуваше, Изабел. Много хубав колектив, който наистина ето в момента единствено само индивидуални часове. Няма тенис училище, няма групи, няма лагери. Опитваме се, борим се, трябва да са картотекирани абсолютно всички, не могат просто да играят. И въпреки всичко, желанието след поредната победа на Григор е на лице. Излишни са всички тези усложнения, които се въвеждат? От гледна точка на спорта. Да, на някои места е ясно, че са наложителни, но на други все едно тежат повече. Поне такова е моето усещане. Мога да дам пример веднага с бокса. Контактните спортове нормално хвърчат някакви неща по време на тренировка. Въпросът е, че тук сме на 24 метра разстояние. По двама човека играем, да кажем, треньора стои някъде по средата, пуска топките на хората, които са от двете страни. Няма логика да бъде затворен точно този спорт. Защо го направих? Тема на друг разговор, който не е за тук. Добре, как съчетаваш тези усилия на корта с всичко останало, което правиш? Ученето, преподаването... И за магистратурата, кажи, аз и доджбол не знам какво е. Как не знаеш? Народна топка на модерен език. Народна топка. Точно, на модерен език. Ще мина бързо и през този въпрос нашата народна топка, която всички сме играли. Само че без консоли... Сетих се! Момент сега! Всички сме играли от нашия набор. Малките, както стана по-рано въпрос в предаването, те жетуват за изява от 4 до 20 и колко годишни на ефир, жилетчицата и така. Само футбол, футбол играх. Да, само. Как народна топка не си играл? Нямаш право. Така. Пет топки едновременно са в игра, което е страшно интересно. И тук е времето да се похваля. Ние сме първата федерация в света, която е с лиценз и вкара доджбола за изучаване в висше образование. Предаването ни е за тенис, но това е важно да се каже, защото все пак има... Това е и по иновативен начин. Традицията се запазва и се връща в училище, както беше преди 30 години. Върнахме го. Официално сме част от университетския спорт вече 2 месеца. Вчера пък разбрах, че ще успеем да пробием и в редиците на военните
Все пак има 30 клуба в страната военни, искат ни и там. Предстои наистина страшно много нови неща. Някой път си поговорим само за доджбола, защото е интересно. А там ли е магистратурата, дето Петю спомена? Така, магистратурата, която Петю спомена, тъй като аз от академията, Национална спортна академия съм завършил, треньор по тенис, учител по физическо, ски инструктор, масажист, сега паднам да се хвалям. Имам магистратура спортна анимация, тъй като закона в тази страна е невероятен. За да можеш да бъдеш треньор по нов вид спорт, ти трябва да имаш съответния сертификат. И сега, записвайки магистратурата, официално знам, че сме петима студенти. Аз ще бъда и студент, но и ще я водя. Как става това нещо? Ами интересно. Извинявам се. Сме доста талантливи. Трябва да спрем за малко, ама ти ще... Как ще мине изпита? Как ще се самооцениш това и това идиотщина? Катедрата сега, като те все пак гледат предаването, не съм сигурен, но по-добре да не го. Изпита ще бъде доста интересен. Аз трябва да изпитам студентите. Интересно е кой ще изпитва мен, защото пък те нямат първомощията да ме изпитат, но задълбаваме така доста романтично в темата. Да. Чакай да те питам нещо друго. Супер рязко ще сменим, защото просто иначе нещата отиват в една много абсурдна плоскост. Една от темите в социалните мрежи, свързана с тениса, е. И ние си я говорихме, някой път сме засягали тук, макар че не е толкова детайлно, колкото трябва и колкото ще. Държавните първенства и липсата на такива, усмихна се, и липсата на такива, мисля, че тази година нямаше едно на закрито и то май за мъже и за жени. Точно. А сега май пак няма да има, което вече започва да става доста набиващо се на очи. Ти си отвътре в спорта, много хора... И в социалните мрежи казаха, че ще гледат заради голямата ти уста. Смееш ли да кажеш, ако знаеш каква е причината за това нещо или поне мнението ти, защото ние можем тук само да си говорим. Някои ще кажат, ние сме лаваджи, нали, не задълбаваме в сериозни теми, а се опитваме само да се правим интересни. Не е така. Следим всичко какво се случва и търсим истината. Твоята каква е, защо това се случва, защото ти дори директно си замесен като съдия на линия. Отиваме до любимата тема, много добре знае с тебе, сме си говорили в годините, пък и го изпитахме, Българска федерация по тенис. Усмихнах се иронично, естествено. Положението е доста сериозно. Спонсори, тъй като... Те не го крият, и Стефан Цветков е в нашото студио казва, че финансовото състояние на федерацията не е особено добро. Това дали е вярно или не. Ами това мога да кажа... Колко време кажа, че се познаваме? 30 години, от които 28 сме на корта с него. Мога да ви кажа, че финансовият проблем с Федерация по тенис е от 28 години. Да кажем това, което ние си спомняме. Без значение дали е за държавно първенство, за републиканско първенство, София Опън. Само, че знаеш, извинявай, че почнахме така да си говорим. Аз си спомням, че в годината, в която реално спрях, т.е. всичко свърши за мен, ако съм имал някакви професионални въжделения. Беше в годината, в която някъде около 2000-та, ако не бъркам, 2001-та. 2001-та? Да. Имаше само два турнира в България и те бяха държавните. Той още си спомня, виж колко време... Да, обаче бяха само те, а сега защо ги няма? Защо няма да ги има? Много е дълга темата. Няма да ни стигне наистина предаването... Дай минута и половина твоето мнение за показа. Минута и половина... Интереса на повечето наши звезди, да кажем, чакат първенството да дойде, за да се покажат на национално ниво, което какво значи? Навън едно е да играеш 10 хилядници и 15, едно е да играеш на сериозен турнир. Както каза Изабел, мога да се застъпа за нейните думи, няма с кой да тренира, когато дойде. Това трябва да ви говори достатъчно ясно какво е нивото на тениса в България и защо тези неща. Само, че не е ли фундаментално да има поне държавно първенство на закрито и открито и оттам насетне да се тръгне? Беше фундаментално. Темата наистина е много дълга. В минута и половина няма как да се побера, колкото и да искам. Ти знаеш отношението ми към федерацията, има защо да е такова. Друга тема на разговор наистина. Ще замълчим. Една минута да отчетем. То на една минута е на трагедия отива нещата, като се мълчи една минута. Добре, де, как тогава ще бъдат мотивирани допълнително моите, защото аз имам възможността да тренирам, грубо казано, да бъда спарник на някои от подрастващите. И ги виждам, че те се опитват от доста малка възраст да търсят реализация в чужбина. И заради това, че нивото могат да опитат кой с какви финансови средства разполага напълно различна тема, но продължава да си бъде по същия начин всеки сам. Както виждаш, нищо не се е променило от годините, в които... А трябва ли? Федерацията защо трябва да е длъжна да помага на всеки?
Ами не на всеки, само че федерацията помага на определени клубове. Не е ли нормално, които отбори? Имат потенциал и резултати? Тук вече наистина хората, които гледат, ще стане така доста интересно. Тези, които имат резултати, е логично. Но според мен да пращаш най-малките тенисисти, които да, те трябва да имат развитие, но да ги пращаш на скъпи лагери в други държави, според мен идва малко в повече. Някои да? Ще кажат, ето така придобиват международен опит, има нужда от тези неща. Въпросът е, че не могат да го усетят. 8, 9, 10 годишен, той няма как да разбере къде се намира. Ето сега в момента добро представяне на малките тенисисти в академията на Рафа Надал, както знаем. Все още са там колегите, страхотни усилия, наистина всичко е на едно страхотно ниво, само че тези малки деца още няма как да го усе. Той ще каже, да, бях в Манакор, бях в академията и до там. Все още не го разбира. Вече по-големите, 12, 14, 16, според мен доста така зрели хора, които могат да разберат къде и защо са били. Което означава ли, че реално дори парите, които ги има, изобщо не отиват където трябва? Ако ги има. Тук така, парите ги има, къде, защо, по какъв начин отиват, то е ясно. Мога да ви дам пример, ти спомена за страстта ми към съдейството. Мисля, че не е нормално, когато си приключил даден тип работа на определен турнир. Ние не сме отишли там за възнаграждението. Петю знае, говорили сме си в годините страшно много за това. Аз го правя за удоволствие, забавлявам се. Нали, понеже съм много богат, аз не работя за пари. Въпросът е, че не е нормално, извинявай, да минат 60, 70, 90 дни от приключване на турнира и ти да не си получил възнаграждението, за което си отишъл там. И тук мога да се изчерпя. Мога да говоря страшно много. Все пак курса съм го изкарал през далечната 99-та и от тогава... От тогава съдействам, прекалено ясни са ми абсолютно всички, как да употребя, машинации като дума в федерацията, мисля, че добре звучи. Ти си преценяваш, аз съм си говорил достатъчно често и тук в студиото, и извън камерата с хората в федерацията. Работил съм една година в федерацията под формата на пиар. Горе-долу същите хора, които и сега, разбира се, не всички. Трябва да кажем и друго нещо. Когато разбереш другата гледна точка, тя си има своите аргументи. Въпросът е коя гледна точка трябва да бъде водеща, поне според мен, защото всеки потърпеш, нормално една страна, ти гледаш монетата така, да, само така. Че така. Затова аз и напоследък не съм фен на крайностите, ти си имаш твоите доводи, изпитал си ги на гърба си, работейки с тези хора, аз също. Обаче, международният опит, който си придобил, там как е, като сравнение с това, което се случва тук, защото ти ходиш да съдействаш в чужбина, имаш контакти и на треньорско ниво, не може да не си говорите. Какви са, от една страна ти какво виждаш там и от друга, хората интересуват ли се отвън какво става тук в България? Мога да дам пример. Както знаете, тази година бяхме в Белград, WTA 250. Също така бях на турнир от същата категория в Порторо, Словения. Само да кажем, че на турнира в Белград си съдействал на Изабела. И двата мача, и на сингъл, и на двойки. Веднага се свързах с нейния треньор, казах и бе, така и така нещо не ми хареса много. Той каза, да, гледах мача, ще си говорим с нея, разбираемо, нали? Там не беше нейният турнир, смисъл в Белград просто не се получи. Но въпреки всичко, това, което с тебе си говорих, рядко виждаш от жена форхен с 200 км уинър от сервис, от, не знам кое беше момичето, страхотен сервис, тя просто я уби. В следващото време допусна 15 грешки в следващите точки, което, нали, тенис, мал шанс. Това, за което ти каза, опита, да, имах възможността от 2014 да направя доста турнири. Тази година това, което видях, как се оправят хората в пандемия и всичко останало, нещата не спират. Наистина, за тях има една адекватна държава, но в лицето на държавата адекватна федерация, която ги е подготвила, обезпечила, по някакъв начин мотивирала въпреки пандемията да играят, но както знаете, такава паника няма абсолютно никъде. Там клубовете работиха, както се казва, на 30%. Всичко се спазваше, хората с маски. Имах възможността да се видя и с мои приятели, учители по физическо в Любляна. Бях написал един пост, така, доста сериозен, че наистина от гледна точка на образование и на спорт сме поне 25 години зад тях. Което говори достатъчно. В смисъл, една малка държава, 2 милиона Словения, която знаем, че няма нещо, в което да не е добре като спорт. Няма. Опитах се да видя, оказа се, че няма. Само, че пак, поне според мен е тази тема. Доколко държавата и федерацията трябва да бъде отговорна за нещо, което в същината си е
частен бизнес и индивидуален спорт. Частен бизнес, но той е на територията на тази страна, нали така? В смисъл, малко или много структурата, която стои зад определена тенис, асоциация, академия, федерация, това е федерацията. Не случайно носи най-тежката част от това наистина да предостави както може на професионалните състезатели, на националните отбори, но също така и на хората, които съдействат европейски първенства, както знаете има ракетлон, вие споменахте, плажен тенис и всичко останало, което е в ракетните спорти. Това, което ти си видял и като опит, и то всъщност, това май е последния въпрос, защото нямаме и повече време. Има ли конкретен модел, който ти виждаш, че е оптимален за България, така както ти би се чувствал добре да се развиваш, да работиш това, което искаш, да няма и такива магистратури, които трябва да изкараш? Да кажем модела, пак ще дам за пример Словения, Чехия, Хърватска, Сърбия, държавите, които нашият спорт тенис е на сериозно ниво. Иска ми се поне малко да почерпат хората опит от там и да могат да го пренесат тук. Имаме доста треньори, които бяха на курсове в академията на Рафа Надал. Наистина сериозно като опит, сериозно като докосване до големи треньори. Без значение дали е комерциално или не. Нещата, които чуваш, които усещаш, те са това, което можеш да предадеш. Въпросът е наистина по какъв начин федерацията ще успее да прати повече треньори на такива курсове професионални, за да могат наистина наученото да се върне тук при нас. Имай толкова. Отговорите за сега са отворени. Да. Много ти благодаря за твоето гостуване. Ще дойдеш пак да си говорим всички останали неща, защото има какво да кажеш по твоя си начин. Вече като студент с магистратура ще дойда. Добре, аз опитвам да бъда сериозен, за да можем да закрием предаването нормално. Ще те помоля да замълчиш. Дами и господа, Боби ще закрие днешното предаване. Толкова от Breakpoint. Харесвайте нещата, които постваме в Facebook, в YouTube и следете ни изобщо. Навсякъде сме активни. До следващия понеделник.